дами и господа. Оу! Ето го, жив и здрав ли е? Я. Още един път го метни за всеки случай. Оу! Чухте ли как е страка? Чух! Айде, развързвай го бързо. Подадеш ли? Не. Гледай. Само да го видя. Абе, на него му трябва. Човека, той си е много... Развързваме го. Това ли ще стане? Да, това в YouTube ще го качи. 100%. Виж фон, трябваше на английски. Това нещо може да се качва на... Виж! Има такова. Пука ми, бе! Ще окръстиме фон трол. Аз сега, бе. Ножичка. Wait a minute! Хайде, давай по-бързо, бе! 1 minute, please! Абе, те си помисли, че в YouTube на албански... Ох, мислих, че изхвърли телефона! Обичай, хайде, бе. Дали оцелял великия бой? Давай по-бързо ножица! Аре, учиме, дай! Айде! Сколко го продаваш? 50. Да? 50. На следващите 40! 50! 40! Да. Твой. Работи ли го? Работи перфектно. С карта ли? Не, на една седмица. Аз всяка седмица си купувам нов. Бая сме го убивали, Мая! Доста. Дай по-бързо! Това знаеш каква плат става? Знаеш ли как ще лепи това? Айде, бе, майка ти. Айде, бе, остана още един пласт. Ай сега, давай! Аз стига, бе. Затова трябваше качествено да бъде. Хайде А сега! той е така се едно лигняй. Аз съм ти виновен. Е, така трябва да го мета. Боби, какво правиш, бе? Снимам за YouTube много ясно. Ето го! Батерии има ли? Май не работи, да ти кажа. Що ти е така направо? Защото навън е вали дъжд. Малко инцидент, но след малко ще се получи. Те си помислят, че говорим на албански спокойно. Ние с Люси направихме клипче и събра шеф гледа. Аз имам едно клипче, дето събра челиста. Където Долното копче, бе! Дай за малко. и там ще ме видиш мен с Люси. Май не работи след този инцидент. Не работи с това. Са пак ли за 40, а? Да. 40. Ай, гледай, че да работи. Аз дам 2 лева. Е така. То струваше 50 лева. Аз знам колко е. Трябваше да убиеш и картата. Батерията трябва да се сложи на парното. Ви клипа, на няколко части ще е. Да, прав си.